отново в моя канал. Аз съм Димана. Аз съм Ирена. И днес тя има рожден ден. Днес ще направим предизвикателството съм и Не съм. да. За тези, които не знаят как се играе, значи задаваме въпрос, примерно съм, не съм се возил с самолет. И ако си се возил, даваш съм. Ако не си, не съм. Елементарно е предизвикателството и мисля, че ще бъде доста забавно. Тук имаме към 13 въпроса, идвайте. Ето ги, аз ще ги чета. И нека да започваме с самото видео. Първият въпрос е: съм не съм чупила част от тялото си? Не. Не съм. Аз не съм. За малко щях да си щупя, така да си пукна, защото като бях на трепанах от 3 метра и за малко да си пукна главата. Аз като бях у баба, Така че кака ми бягахме и аз дранах тук и остана беленка. Да. Искам само да кажа, че ако сме, примерно, ако не знаем дали сме го правили, не, просто ще направим така, което е за средно. Следващия въпрос е: съм не съм излизала от България? Да. Даже го споделих в последното си видео 20 факта за мен. Ако не сте го гледали, гледайте го. Ето тук над главата на Ирена. Съм. Yes. Германия. Аз съм ходила в Италия, в Рим и Флоренция, в Англия, в Лондон, в Гърция, на остров и в град. И това е. Съм не съм си мирисала краката. Съм. Няма да казвам защо, защото сигурно някои хора им е доста гнусно и ще спра това видео. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ми. Съм. Да. Следващия въпрос е: съм не съм яла храна от земята? Кой не е ял храна от земята? Главно вкъщи, каквото и да падне на земята. Каквото и да падне на земята, аз го ям. Само салатата, защото тя се размазва. Не, никога не съм яла. Ужасно е. Аз съм. Не е хигиенно. Някакви бомбонки, примерно като ням и им падне на земята и я изяждам. Аз само за една минута го ям. Като падне на земята, аз го ям за една минута. Следващия въпрос е: съм не съм се разхождала по пижама? Този въпрос е и за вкъщи, и за обществено място, така че съм. Един път ходих да купя закуска, да си купя закуска по пижама, защото вкъщи има такова закусване. Съм за вкъщи. Да, той кой не си е ходил? До обяд. Аз до вечерта. Съм не съм си падал по известна личност? Съм. Но за толкова кратко време, може би за 4 дена спаднах по едно момче, което просто видях в YouTube едно видео и ми хареса. Беше много красив. Но ми казаха, че е грозен и още си е красив, още му слушам песните, защото са доста хубави. И даже тя каза, че е красив. И аз съм. Кой от 12-те? Джъркок. 7 са. Съм си купувала дрехи за момчета. Не съм си купувала дрехи за момчета, но едно момиче от нашия клас имаше един жълт свичер, като моя, с един черен тигър, изобразен на него, и тя ми каза, че от H&M. Отидох в H&M и видях този свичер в такова раздел за момчета и очудих се, но после ми мина. Така че не съм. Не съм. Съм не съм се излагала на публично място. Аз съм. Дай ви разкажи нещо, защото... Аз съм като имахме балет. Да, чухме балет. Аз се изложих, не можах да направя шпагата. Изложих се през цялата публика. Но ма беше срам. Аз също съм. Един път, като бяхме се разхождах от центъра, бях на около 5-6 и се напиках. Следващия въпрос съм не съм яла кучешка храна? Не, но нейната сестра е яла кучешка храна, което е тук. Не съм. И аз не съм. Много е гнусно. Не знам, някои хора... Знаете ли, любопитен факт е, че хората преди да си пуснат кучешките храни, които са произвели на пазара, ги опитват. И трябва да имат поне един и същи вкус. И тогава осъзнава, че те са за кучета. Добре. Следващия въпрос е: съм не съм се загубила в супермаркета? Съм.
съм някъде другаде, ама не в магазини. Аз ще разкажа. Значи, един път, като бях на около 5, и, нали, разхождахме се в Била, имаше едно пакетче сахар. И то беше пукнато. Още даже ми е смешно. То беше пукнато, имаше изпадал захар и аз ето така. Почнах да го ям. И мама заобиколи и викам, ще намеря. И